лица и си мисля, че едва ли има по-подходящо място от това представяне в Българската академия на науките. Това е естественото място на покорителите на върхове. Защото върховете не са само географско понятие и не изискват единствено физически сили и подготовка. Върховете са ментална цел, идея, стремеж. И колкото и да са здрави мускулите, е необходимо преди да достигнем до самия връх, както говоря, се едно съм покорил много върхове. Преди да достигнеш самия връх, вече да си го покорил в съзнанието си. Така че Академията на науките е естественото място на покорителите на върхове. Много ми се иска сега за няколко думи тук на сцената да дойде при мен и нашия съобразен домакин, директорът на МАН, господин Николай Спасов. Заповядайте, господин Спасов. Много се заповядам. С едно малко уточнение, че не съм директор на БАН, а на Националния природоучен музей. Уважаеми господин председател на БАН, Ваше превъзходителство, господин Бабар Хашми, Ваше превъзходителство, уважаеми официални гости, уважаеми гости, уважаеми дами и господа, колеги и приятели. Аз бих искал първо да ви поздравя с добре дошли на представянето на книгата на нашия колега, другар, зоолог, Националния природоучен музей и вече световно известен алпинист. На Българската академия на науките в лицето на нейния председател, за това, че получихме възможността да представиме тази книга тук, в най-големия салон на БАН, който се оказа твърде малък за тази книга. И същевременно мисля, че е съвсем логично това представяне да стане тук, в Българската академия на науките, доколкото Националния природоучен музей е институция към БАН. Нещо повече. Музеят е институцията с най-големи традиции в рамките на академията. През тази година музеят навършва 128 години. С това той е най-старият музей в България, но той е същевременно и най-богатият природоучен музей в България. Националният природоучен музей е институция, научна институция към академията. В него работят водещи специалисти в областта на класическите естествени науки, но заедно с това имаме мисията да представяме природата, природните науки, знанията за природата пред широките кръгове на обществеността. Музеят е всичко това, през всичките тези години, през които той продължава да се развива, явно не случайно. Една от причините за това е, че в музея винаги са работили личности, естественици, които са приемали своята работа не просто като професия, а като призвание. Какъв е и нашият другар Боян Петров, който показа с това, което прави като залог и като спортист-алпинист, че за да изкачваш върхове, каквито и да са те, трябва първо да можеш да мечтаеш. И разбира се, трябва да имаш нужното мъжество и последователност. Аз няма да го представям сега, тъй като това ще направи доктор Петър Берон, една друга изключителна личност, човек, който няма нужда от представяне.
Пътешественик обиколил земното кръгло, изтъкнат зоолог и разбира се общественик. Той ще направи това малко по-късно. Аз исках да обърна вниманието ви върху институцията, която е средата за развитие на такива личности. Thank you very much. I am given only 4 minutes to say a few things about Boyan Petrov. And he says, and I believe he has done at least 64,000 meters of mountain heights. If I stretch a little bit into a minute or two more, please accept it. Your Royal Highness, Professor Rybalski, Professor Spasov, Dr. Biron, Excellencies, distinguished guests, Boyan and his lovely family, ladies and gentlemen. Dobrodošli i blagodarija, thank you for coming and thank you for your presence. At the very outset, let me thank the Bulgarian Academy of Sciences and the National Museum of Natural History for their support in organizing this book launch and exhibition. My thanks to all those involved, particularly to Boyan himself, Ms. Silvia Tosheva, and Mr. Ignatov for putting this exhibition and book launch together. Ladies and gentlemen, we are gathered together for the launch of the first book of Mr. Boyan Petrov, First Seven, and for the opening of the first photographic exhibition in Sofia of the nature and people in the mountains of Pakistan. First Seven is the story of Boyan's first seven peaks of over 8,000 meters high. Boyan, as you know, already has a character of a Bulgarian hero. A zoologist by profession and a mountaineer by choice, he has already climbed 8 mountain peaks of more than 8,000 meter high, 5 of which are in Pakistan. He is the only Bulgarian so far to have ever done so. Boyan is resilient and brave, not only because he did most of these summits without bottled oxygen or support from high altitude porters, but also because despite being a diabetic, he never let that condition hinder his literally high climbs or even higher ambitions. On 24th of August, 2016, to my surprise, he was not hurt by an avalanche in Pakistan while climbing these high mountains, but he had an accident here in Kresna Gorge in Bulgaria, resulting in many serious injuries, including many fractured ribs and bones. He is lucky that we are fortunate that he is with us today. He is still recovering bravely from his injuries and still has his eyes set on his favorite project to climb the remaining 6 peaks of 8,000 meters high, completing climb of all 14 8,000ers on this planet Earth. Ladies and gentlemen, Pakistan is an ancient, mysterious and mystical land and a cradle of Gandhara and 5,000 years old Indus Valley civilization. It has attracted adventurers, scholars, and mountaineers
It has seen the warriors like Alexander the Great and Genghis Khan, and scholars like Fahyun from China and Winston Churchill, who stayed in Pakistan. It is home to famous Khyber Pass, where the great game was and is being played again and again. With about 200 million people, we are privileged to have fast and very vast fertile plains, blue ocean, immense desert, and very, very high mountains. In fact, Pakistan is Mecca, or Vatican if you may, of the high mountain climbers in the world. Out of 14 peaks in the world of more than 8,000 meters, 5 are in Pakistan, and that includes the second highest mountain in the world, K2. We in Pakistan have more than 100 peaks which are higher than 7,000 meters high, and countless peaks from 4 to 7,000 meters, 3 mountain ranges, Himalayas, Karakoram, and Hindu Kush, meet in Pakistan. We are also fortunate to have 4 of the 7 longest glaciers in the non-polar regions of the world. And we have our share of high mountain climbers, including Samina Begh, the first Pakistani woman who climbed the Mount Everest in 2013, and Hassan Asad, who is the first Pakistani to have climbed 6 8,000ers, including Mount Everest in the world. Pakistanis living in these very high altitude mountain areas are indeed resilient and courageous. Challenging environments pose more difficulties, but I am reminded of what Tommy Heinrich, a well-known mountaineer from Argentina, was told by a young son of his Pakistani cook: very cold, sometimes very hard times, still I enjoy the beauty, the magic, the life itself in these places, unquote. Distinguished guests, Pakistan and Bulgaria have long-standing relations, and these relations are marked by mutual respect, mutual interest, and mutual trust. Both countries are the custodians of older civilizations and ancient civilizations. According to one theory, even the Proto-Bulgars came from the area near the Pamir Mountains, and that is in the northwest of Pakistan. No wonder Goyan keeps visiting it again and again. Our friendship is deep. Goyan is helping to literally take it to lofty, lofty heights of K2, of Nanga Parbat, of Geshur Groom, of Broad Peak. In Pakistan, the emphasis of our government under Prime Minister Nawaz Sharif is on economic development. Almost all sectors of economy are open for partnership and collaboration. Both Bulgaria and Pakistan have mountains and mountaineers. Here we have a possibility for cooperation and collaboration, win-win scenario in the highest of mountains in the tourism and particularly mountain tourism sector. Ladies and gentlemen, allow me to conclude by quoting John Muir, a world-renowned naturalist who writes, and I quote, "I'm losing precious days. I'm degenerating into a money-making machine. I am learning nothing in this trivial world of men. I must break away and get out into the mountains to learn the news. Thousands of tired, nerve-shaken, over-civilized people are beginning to find out that going to the mountain is going home, that wilderness is a necessity," unquote. So welcome to the majestic and awe-inspiring world of the mountains of Pakistan. Before I conclude, let me share one secret, but it is an open secret, that tomorrow is Boyan's birthday.
So please join me in wishing him a very happy birthday. He will receive his cake from our side for this birthday. Please enjoy the book, Boyan's presentation at Professor Barron's, the exhibition and the reception. Thank you for coming again. Thank you in such large numbers. We know how popular mountains of Pakistan are with you all. I thank you. Всички езици. Сега бих искал да поканя и представителите на издателството, един от представителите на издателството, благодарение на което имаме тази великолепна книга. Моля за вашите аплодисменти за Елеонора Гаджева. Благодаря ви. Благодаря на всички. Благодаря на Ван за гостоприемството. Благодаря на всички, които сте тук. За нас наистина е изключително чест и удоволствие за това, че можем да представим днес пред вас книгата на Боян Петров. Искам да благодаря на него за доверието. И честно да ви кажа, преди 10 години, когато започнахме с издаването на книги за пътешественици и приключенци, не сме си мислили, че един ден ще бъдем тук в тази зала, ще стоим пред вас и ще говорим за една наистина забележителна книга, създадена от една забележителна личност. Боян Петров, но ето, че това е факт. Нашето